Здравейте от мен, Симона. В началото на Така го правят жените. Напомняме на всички дизайнери и модни къщи, че до 20 април могат да се включат в кампанията Подари туалет за Радвай абитурент, помагайки на момичета и момчета абитуренти от домове за деца, лишени от родителски грижи. Който има желание да помогне, тази идея, разбира се, може да се свърже с нас и с имейла на предаването ни jenita@bbt.tv. А сега е време да видим какво ни очаква в предаването днес. Днес в предаването ще видите хората, които застават зад каузата, как чрез магията на танца да се помогне на изоставени деца, за да намерят любов и грижа в приемни семейства. Рубриката «Майки за златен медал» е посветена на развиването на творческото мислене при децата, а на финала е и поредният ни кулинарен урок. Останете с нас! В края на месеца ще станем свидетели на едно уникално преживяване, което чрез красотата и магията на танца ще помогне на изоставените деца да намерят любов и грижа в приемни семейства. Повече за тази инициатива ще ни разкажат Иванка Шалапатова и Трендафил Сърмов. Здравейте, много се радвам, че сте мои гости. Здравей. Наистина сте предприели една инициатива в помощ на всички деца от домовете. Разкажете ми малко повече как се роди идеята за всъщност приказен танц, така се казва и самото събитие. Ами, аз ще кажа няколко думи и разбира се, филм може да довърши, но всъщност получи се много спонтанно раждането на тази идея. Фил и Ани се свързаха с мен и с моя екип и споделиха, че от известно време обмислят да осъществят една такава идея за едно такова събитие, но имат огромното желание то да бъде обвързано с социална кауза, кауза, която да помага на децата на нашата страна. Обърнаха се към нашата фондация именно защото организацията ни работи от 18 години в България и за всички тези години демонстрираме реални резултати от нашата дейност, а тя винаги цели едно – децата да растат в сигурна семейна среда. И така те казаха, нека да направим нещо заедно и в много така разгорещена дискусия, с много мечтаене и с много фантазии, ние решихме, че трябва да кръстим събитието приказен танц, защото в повечето приказки доброто надделява. Така и на нашето събитие ще надделее доброто, с което искаме да привлечем всички гости. Това е приказното в танца. Приказното е и това, че ние искаме да привлечем хора, които наистина искат да помагат. Не го правят заради личен имидж, заради нещо различно от истинската благотворителност, а защото наистина искат да помогнат много български деца, които днес живеят без своите родители изоставени, да намерят своето семейство и да растат обичани в една нормална среда. Знам, че Фондация за нашите деца ежегодно организира вечер на добродетелите през октомври. Разкажете ми малко повече и за тази вечер на добродетелите. Какво представлява, да кажем няколко думи за нея? Вечер на добродетелите е вече едно традиционно събитие, което ние организираме, в което събираме също така хора, които вярват в истинската благотворителност. Но уникалното за това събитие е, че то е традиционно всяка година и ние на всяко едно събитие даваме реално усещане на нашите гости за това какво сме постигнали с тяхните дарения от предходната година. Всъщност този елемент запазваме с инициативата ни с Dance Academy, защото нашата амбиция е ежегодно да провеждаме такъв пролетен бал с танци, на който хората имат яснота какво се случва. Много често и много хора и на мен ми се обаждат и казват, притесняваме се да даряваме на фондациите, притесняваме се какво ще се случи с нашите дарения. Хората сигурно имат основания да се притесняват, но нашата организация е изключително сериозна и в това отношение ние искаме ежегодно хората, които ни подкрепят, да разбират какво се случва. А иначе от благодарение на двете издания на Вечер на добродетелите, ние успяхме да настаним да осигурим сигурни приемни семейства за над 20 деца, което за много хора... За какъв период от време? Година и половина. За много хора, може би, това не е внушителна бройка, но за нас всяко едно дете е... Да спасиш едно дете или да намериш сигурна семейна среда е много важна кауза и много трудно начинание. Така че 18 съдби вече са спасени. Това е, формата е по-различен. Това, което пък е уникалното за приказен танц е, че ние много вярваме в магията на танца. И точно тук искам да питам, как се роди тази идея от теб и от Ани, да по някакъв начин да помогнете на тези деца?
Ами идеята за някакво събитие, свързано с танц под формата на бал, е още от миналата година. Обсъждаме с Ани. Но тогава не успяхме да го реализираме. Тази година се запознахме с Вани, с целия екип на фондацията и решихме, че танц е нещо приказно, танц е нещо прекрасно, което зарежда емоционално и дарява щастие на всички, които се докоснат до него. А какво по-хубаво от това, чрез танца да спасим и няколко невръсти малки деца, които имат нужда от тази помощ? Всъщност да кажем за нашите зрители, че ти, Ани, сте основатели на Dance Academy. И предполагам, много, много деца посещават тази академия. Може би оттам ли има нещо общо с това да се роди идеята във вас? Да, значи ние винаги сме контактували с деца. Откакто сме така по-зрели и се занимаваме с обучение на деца, още в състезателните клубове, в които сме били, сме контактували с деца, обучавали сме деца като състезатели. А сега в Dance Academy една голям процент от нашите ученици са точно деца. На възраст от 5, най-малко са 4-5 годишни, нали, до 12, 13 годишни, 14. Така че контактът ни с деца е постоянен, ежедневен. И в крайна сметка ние обичаме децата. Това е водещото в тази кауза. Всички, които се включат към това, наистина да обичат децата. Аз искам да ви попитам, защо е важно да има повече приемни родители и защо е нужно цялото общество по някакъв начин да е всеотдайно към тази кауза? По какъв начин се приема въобще? Нужно е, защото много български семейства изтърпяват кризи от различен характер. Ние се сблъскваме с случаи, в които настъпва внезапна смърт на единия родител, при катастрофа, поради тежко заболяване или спешна хоспитализация, трудности от различен характер, насилие върху майката. И в този смисъл, когато настъпи риск за детето, когато настъпи криза в това семейство и потенциален риск то да се разпадне, до много скоро единствената алтернатива къде да настаним това дете, т.е. отделите за закрила на детето, е социален дом. Вече в много държави това е форма на грижа, която не съществува. Пред България стои една много трудна задача ние да заменим тази форма на грижа в голямите домове с голями групи деца към семейен тип грижа, където детето да има индивидуално пространство и обич от хора, които да изпълняват ролята на баща и на майка, каквито могат да бъдат и приемните родители. И тъй като в България над 6000 деца живеят в тези домове без семейство, ежегодно над 1000 деца, новородени даже, част от тях, биват изоставени от своите родители поради сериозни кризи в това семейство и трудности. Ние смятаме, че е много важно всички хора в България да помислят имат ли възможност, имат ли пространство в душата, в сърцето си, в дома си за тези деца и ако имат такова, нека да се свържат с фондации за нашите деца или с отделите за закрила на детето по места, за да изразят желание да станат приемни родители. Когато тези деца бъдат настанени в такива семейства, ние им даваме шанс да развият своя потенциал, да развият своето желание да живеят и да мечтаят. Какво се случва с тези деца, след като вече са приети в тези приемни семейства? В България има много малко деца, които вече са излезнали от приемните семейства, защото началото на тази услуга е преди не много години. Всъщност нашата фондация стартира приемната грижа като формален процес през 98 година в два града, в Пловдив и в Хасково. От тогава не са изминали много години, така че ние нямаме голям брой деца, с които да изследваме какво се случва, но при всички случаи световната практика показва, че една голяма част от тях запазват контакт с приемното семейство, други го прекъсват и стават самостоятелни млади хора, които учат, работят и се реализират в живота. Нека да поговорим за самото събитие, датата на което ще е, то е 29 април. Да, може би тук трябва да дам думата на Фил да ми разкаже колко двойки, какви танци ще се играят, по какъв начин се обучават хората. Значи, това, което може да обещаем със сигурност, че който дойде, ще се наслади на едно зрелищно шоу. Приказен танц. Да, един приказен танц. Ми той няма да е един, ще поне 20 приказни танца. Първо ще има професионално изпълнение на всички танцори от Dance Academy, както и на наши приятели, т.е. колеги на Dance Academy. Който има желание да се включи към тази инициатива. Т.е. всички приятели на Dance Academy, с които ние работим, различни други големи школи, които сме поканили за да се присъединят към тази инициатива.
А отделно, което ще бъде, може би, черешката на цялата вечер, това ще бъдат изпълненията на различни популярни хора, не само от медиите популярни, от бизнеса, които ще танцуват заедно с свой професионален партньор.